Преди броени минути в Бургаски свободен университет бяха раздадени дипломите за випуск 2012. Сега с част от абсолвентите ще разговаряме за тяхното бъдещо професионално развитие и за това какво предстои от тук насетне. Здравей! Здравей! С тази диплома на къде? От тук нататък, само напред и нагоре. За мен професионалното ми развитие е най-важният приоритет, така че смятам, че се чувствам готова на базата на дипломата си да покажа възможностите си. Какво не успя да вземеш от университета през тези 4 години? Все още не смятам, че не съм успяла да взема максимума, тъй като продължавам вече като магистър мултимедийни технологии, така че това доказва доверието ми в институцията. Какво не успя да ти даде университета обаче? За 4 годишния курс на обучение мога да кажа, че доста късно се осмелих да бъда на максимум, да се възползвам от предизвикателствата, които ми се предлагаха, тъй като сякаш, че не вярвах достатъчно в себе си, което отчитам като грешка. С тази диплома в ръце чувстваш ли се убедена в своето бъдеще като професионалист? Искам да продължа своята реализация напред и ще искам да се изявя и професионално. Като по-нагоре, да, искам да продължа своето образование в по-висока степен от магистър. Аз съм магистър право завърших. Искам да продължа като доктор, степен доктор. През тези 4 години какво не успя да ти даде университета? По-скоро какво ми даде, трябва да е въпроса, защото той ми даде изключително много за тези 5 години, в които бях на обучението си и съм доволна много от образованието. С тази диплома в ръце чувстваш ли се уверена в своето бъдещо развитие? Да, чувствам се, тъй като аз завърших счетоводство и контрол и заедно с учението и работих тази работа и сега съм много по-сигурна, когато имам диплома за счетоводство и контрол. И така, мисля, че ги комбинирах нещата, теория с практика и се получаваше добре. За тези 4 години обаче има ли нещо, което университета не успя да ти даде? Не, аз мисля, че всичко каквото можах и бях дошла да науча, справи се. Аз завърших специално журналистика и тъй като не се чувствах достатъчно сигурна в себе си, реших да надграждам своите знания за медиите с такива за мултимедии. И в момента изучавам магистърска степен отново тук мултимедийни технологии. Има ли нещо, което през тези 4 години не успя да ти даде университета? Може би не успя да ми даде тази сигурност, от която аз наистина се нуждаех в своите знания. А ти какво не успя да вземеш? Може би не успях да взема наградата на декана на нашия център по хуманитарни науки, за което ужасно много съжалявам. Желая ти успех, имаш цялото време пред себе си. Благодаря. Завърших специалност информатика и компютърни науки и мисля, че в България има едно доста добро бъдеще за тази специалност като информатик. Така е. Какво не успя през тези 4 години да вземеш от университета? Университета предоставя и доста свободно избираеми дисциплини, които нямах възможност да запиша, но човек не може навсякъде да абсолютно всичко да запише като различни специалности. Има ли нещо обаче, което Бургаски свободен университет не ти даде? Има много стажове и стажански програми, които са в университета, но мисля, че ако се увеличи бройката им, за да може науката вече да се имплементира в истинския живот, за да може хората да покажат само знанията си. И повече хора да вкусят от практическия опит. Абсолютно точно това. Ти самият бил ли си на такива стажове? Да, участвах в един от стажовете. Той беше продължение на 2 месеца и съм много доволен. Благодаря ти. Успех! На вечерята на Никол ден тук се дипломираха над 700 студенти. Бургас определено има нужда от много млади хора, които живеят в най-добрия град за живеене, в най-осмихнатия град за живеене и Бургаски свободен университет му ги дава.